Е запис на днеска закупената къща. Ето го собственик, само го бизнес си върти. И сега влизаме в двората. Двора е чудо и приказ. Тази стреха ще се запази за вековете. Просто е уникат. И стълбата е уникална. Тази стълба се запази за векове. В някой сега да влезем на първи етаж. Просто е приказка. Че хубаво беля на мазулката. Колко работа има тук? Фотоапарата в тебе ли? Да. Да правим. Тук са ни оставили фототапет. В десния джоб долу. Ти ми телефон. Собственика ме обира, ето запечатвам го, как ми обра от джоба. Фотоапарата ми открадна, ето го, той ще снима. Това е нещо като мазе. И ще се използва като мазе. Това ще се използва като мазе. Идей ми святка, че ми бъркаш фокуса на обектива. И няма да станат хубави записи. Тук има някакво импровизирано L-табло. L-таблото е просто уникат. Сега отиваме. Къде отиваме? Вратата е прекрасна, но не може да се види, защото светлината отвънка е по-силна. И тук е прекраска. Та не може да фаним всичките бисери, но тук да се документира, че има много хубав прозорец. Ето така. Охо, това е външната страна. Ето го, къде е щупен. И антена имаме. Ще гледаме BBC Cable. И ток има за телевизора. Ето. И мивка има. И тук е чертежите за подчертане. Кой може да чертаете? Просто шедьоври на инженерната мисъл. Просто инженерите може да си заврат дипломите някъде. Да. И плочките наредени преди 100 години, предполагам. Няма такъв човек, дето да ни информира кога са налепени и защо. Така, сега ще влезем в импровизираната баня. В някаква баня, импровизирана. Но хората са се къпали тук. И някои други ще се къпят тук. Да. Ето, комин има тук. Плочки навсякъде. Тук са чисти комина. Много контакти. Те тук само с ток са занимавали. Не са крали ток. Има за гърни, не, за бойлер има дупки. Имало е някога бойлер, забелязвате ли? Драги зрители, просто се очудвам на инженерната мисъл. Тук някаква тръба на 12 градуса забита в плочките. Много интересно. Тук и то не мърда. Бутън не мърда. Тук някаква тръба излиза.
Там излиза друга тръба. Просто уникат. И тук откриваме една дупка. Тук са събирали води и са се наливали с едно канче по главата. Тук са седяли на тази импровизирана пейка. Така, първият етаж свърши. Кой не съм тук снимал? Този комин не съм снимал. Ето го и комина. Просто на инженерната мисъл на всеки комин има ключ или контакт. Просто не искам да се отбележи в репортажа. Ето и разклонителна кутия има точно до комина. Просто инженерната мисъл тук е работила по-бързо. Много бързо е работила инженерната мисъл. Ето го оператора ме снима и ми бърка обектива. Отиваме на втория етаж. Така, правим подход към втория етаж. Има няколко стъпалца и ги изкачваме. И има импровизирана площадка, като тераса. И един птичи поглед от терасата. Ето е стълбата от високо. Просто тази стълба е уникат. И тя е някаква инженерна мисъл. Ето го инженерната мисъл на покрива на вратата. Просто е изобретение. Трябва да го патентувам, да може да се продължава патента. Просто уникат. Уникат на уникатите е този покрив. И тук плочките лепени с голям вкус. Пак се е използвала някаква мисъл. И сега влизам. Снима ли контактите на една страна? Тук по принцип всички контакти са на една страна. Не знам. Пак е някаква инженерна мисъл. Май много ползвам инженерната мисъл. Но нямам други думи. От коя стая да почнем? Айде да почнем от по-хубавата. Ето най-хубавата стая. Розово. Детско розово. Бебешко розово. И да повтаряме инженерните мисли, контакти, ключови, всичко си на една страна. Просто така са си правили. Това е сигурно патентовано нещо. Някакъв патент е на самия майстор. Ние трябва да го копираме. Просто трябва да измислим и друга страна. Да ги завъртаме тези ключови. Просто погледнете как е съвъртяно. Така, сега влизаме в другата стая. Да, и тя не е лоша. Леко розов. Виолетов. Извинявам се. Леко виолетов оттенък. И абажура е просто приказка. Струва минимум 1000 лева, но ако даде някой 100 лева, ще му го подаря. Ето го. Да не уточняваме патента, защото може да ме съдят за авторски права. Просто ако някой забележи какво съм снимал. Да, така. И часовник, където пише България. Тук пише България. Но дали работи, ще се провери с времето. Една закачалка от 1 000 000 години. Така е, една закачалка от 1 000 000 години. Забележете, комина. Пак разклонителна кутия с ключ. Просто инженерната мисъл се повтаря. Ето го. Това също е комин тук. Това също е комин. Инженерната мисъл. Ключа на комина. Просто тук патентите са ужасно много. Много патенти. И тук плочки някакви лепени. Но ключа е по патента. Си е направен по стандартния тук патентования начин. Тук някаква чешма, но уви, няма вода. Има вода. Очудващо има вода тук. Ура, тук има вода, тук още един кран има. Тук тръба има. Тук има вода. Открих Америка. Така е. Като се влиза за първи път, има изненади.
Така, това беше втория етаж. Какво не съм снимала? Дупка за таван има тук. Който не е видял. Ето, вече видяхте дупката за втория етаж. И така. Всичко е дюшеме, ако сте забелязали, драги зрители. Дюшеме, врати, така нататък, и прозорци, и така нататък, и така нататък. Така, това ви снимахме. Таблото. Ето и табло има тук. Ето и вече трябва да излизаме от втория етаж. Има и други стаи. Има още изненади. Отиваме да ги видим. Другите изненади. Има лепа мъжка, която не ражда. Е за сянка. Тук разсъди са ни наследили. И така. Ето го. Патентования покрив от близък план. Просто уникален. И то ключа, виж както е фанат, просто. Но ако можете да забележите, камък е зидан с варов разтвор. Дялан камък. Дялан камък. Са влизам и, как да кажа, в импровизиран на лятна кухня, пристройка. Или всеки може си го нарече както иска. Един огромен прозорец виждаме. И някакъв коридор. Така, и това се вижда вече. И още един голям прозорец в този коридор. Коридора с прозорците ще го кръстим. Да, коридор с прозорци. Просто уникални прозорци. И ел табло. Да, и много гвоздейчета набити по стените. Да си закачаме шапките. Така влизаме тук в една огромна стая, но интересно, в огромната стая няма ток. Тук установяваме, че нямаме ток. Тук имаме някакъв контакт, който е опушен. Тук какво имаме? Тук имаме две тръбички. Топла и студена вода. Това е перфектно. Топла и студена вода. И комин имаме. Да, и комин имаме. Да, и да го чистим. И пак много гвоздейчета набивани. Тук там е много гвоздейчета. Това е тази стая. Коя инженерна мисъл не сме показали тук? Просто тук няма много инженерни мисли. Сега къде отиваме? Трябва да отиваме на някъде. Да, вървиме. Из дворът се разкарваме. Ето прозорецът отвънка. Огромния прозорец. Или нещо му изторим вече. Тук е някакъв... Да. Оставям на вашето въображение. Какво е това? Да. Тук минаваме през някаква врата, която няма. Само останали пантите. Пантите останали. Тук пак в някакво помещение. Тук някакво помещение, което ме е страх да влеза, да не ме изядат на той кърлежите. Да не ме изядат кърлежите. Много покриви, просто покривите са страшно много. Да. Няма друго, освен покриви, да. Погледнато от изток на запад в момента. В момента гледаме изток-запад. Едно покривче, второ, трето, четвърто и така нататък. И само покривчета. И установяваме, че не е само инженерна мисъл на контакти има, но и на покривчета. Много обичали да правят покривчета. И тук, ето, един сигнал. Така, ще трябва да прекъснем, да дигнем телефона. Айде до след малко.
Ох, ударих си главата. Много е висока вратата. Така, той го снимахме вече. Докъде бяхме стигнали? Проведохме телефонния разговор и тук инженерната мисъл. Тук е заведението за сами хора. Така че няма да го снимаме в близък план, защото не е за снимане. Че едър смокини има тук. Не знам дали се фаща на обектива. Ще се опитам да фана за първи път и аз. И каквото виждате вие за първи път, и аз го виждам. Не си мислете, че съм го виждал за трети път. Просто голяма, огромна. Ето те и крушите толкова големи. Там има круши и те са толкова големи, колкото смокините. Да. Така. Сега отиваме да видим импровизираната градинка на Янислав. Така. Я да видим какво е сел. И сега след малко ще пръскаме за Буби. Така, и краставичка. Боб. Виждам. Още една краставичка. Бобец. Охо. Ко виждам. Доматки. Пипяр. Виж колко хубаво се е наредил. И краставичка в дъното. И ти ключка видях. И това е. Драги зрители. Да бе, тя. И вратата си главе. Да подношни ми трябва и вратата ли ми взима? Янислав установи, че на врата липса. Айде са по стълбата. Нагоре. И че готино се ходи по нея. Просто с какъв мерак ще отрежа, няма ти си представа. Как ще отрежа с ушлайф. Ето един поглед от високо. Ето на доматите ще имат след малко колове. Две кайсийки изсъхнали, тук кладенец има. Така. Тук какво има? Какво има тук? Какво има? Букуци, какво има? Да, тук има букуци, колкото искаш. Да. Това е... Така. И това е. Ето го, перфектното покривче на входната врата. С него спираме записа. Айде, довиждане.